Здрасти! Това съм аз. Сега сега ще ви покажем как се снима. Не как се снимаме, как да си изтеглите CS. Сега влизате в zamunda.net или от някъде другаде. Ама аз по принцип от Zamunda влизам. Чакайте този и грем. И тук пишете Counter Strike. Цъкайте напред. Търсите. Да, че е третата страница. Опа, извинявам се, четвъртата была. И ето я. Counter, сега ще ви напиша. Чайте се забравих. Вие цъкате тук. Цъкате това горното и почвате да го теглите. И си го изтегляте. И това ще е инсталацията. Там цъкате напред. И ще почна да ви зарежда едно. И това е. Така се прави CS. Аз сега бях готов. И ето ми ги иконите. Така, само тук да стряни неща за една друга игра. Ето Half и Counter Strike. Това беше от мен. Аз съм Sweet Rock. Край.